нормативната уредба двете длъжности се цитират почти навсякъде в текстовете с наклонена черта. Което имайки значи предвид, или... че не е неизяснен статута на едната длъжност и на другата длъжност и всъщност проблемите са необщи. Това, че е неизяснен статута, има ли проблем от това, че е неизяснен? Голям е проблема, да. За да можем да работим на терен в българското училище, защото сме неразбрани сами и не успяваме пълноценно да използваме капацитета, с който разполагаме. А какъв е проблемът? Защо е неизяснен според вас този капацитет, този статут? Защото нормативната уредба така поставя нещата, че всъщност всеки директор тълкува текстовете от различните наредби и закона за предучилищно и училищно образование, така както намери той за добре. Тоест законът е такъв, че може да се тълкува по няколко начина. Точно, точно така. Да. Липсват стандарти за нашата работа, в резултат на което и самите директори са затруднени в ориентацията си. И затова на много места, където са разкрити длъжност педагогически съветник, предпочитат да наемат психолог, който може да свърши задачите и на двете длъжности. Няма ли длъжностна характеристика, която да определя? Има и допълнителни дейности, които се възлагат с заповед от директора. Като какви, например? Всякакви могат да бъдат от административно естество, от организационно естество. Така че нещата се размиват доста в тази посока. Ако за вас те са размити, за обществото още повече. Защото обществото всъщност са майките, бащите, родителите, които водят децата си. Те като какви ви приемат там в училище? Приемат ни като, предполагам, повече като психолози. Защото те идват да споделят проблема, който ги касае най-вече с децата, с взаимоотношения, примерно в училище. И смятам, че повечето родители наистина така на възприемат като психолози.